Националният събор на българското народно творчество в Копривчица беше вписан в регистъра на добрите практики за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Специалисти от Института за етнология и фолклористика подготвиха кандидатурата. Това е петото българско вписване в листата на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО след бистришките баби, нестинарството, чипровските килими и празника Сурва в Пернишко. В разцвета си фестивалът е достигал до над 20 Лидии изпълнители от читалищата от всички фолклорни области на България и участие на славянски комитети от цял свят. С организацията му са натоварени културното министерство, община копривчица и народното читалище в града. В събора могат да вземат участие певци, свирачи, танциори, разказвачи на народни предания, инструментални певчески танцови групи и групи за народни обичаи, които изпълняват автентичен български фолклор.